Здравейте, прекрасни мои, добре дошли отново на моя канал. За тези от вас, които не се познаваме, аз се казвам Мила и правя основно видеа, свързани с грим и красота. Но днес искам да ви разкажа за моята ринопластика, която е трета, т.е. септоринопластика. В Турция аз имам две неуспешни операции, които от сега да не ме питате са в България. При доцент Цветков са и двете. Ще направя отделно видео, в което обяснявам абсолютно всичко, което ми се е случило. Също искам да събера и ако мога на някое друго момиче да ми позволи да коментирам нейния случай, за да бъде по-полезно. Затова, ако имате някакви въпроси, напишете ми ги долу в коментарите и в видеото, което говоря за предишните ми две неуспешни операции, ще го спомена. Ще ви отговоря. Но да започнем тази година. Аз се бях отчаяла от моя нос. Ако ме гледате и преди това сте ме гледали, ще забележите, че аз имам огромен проблем с дишането. Вече го нямам, но го имах и много ми беше трудно. Всъщност YouTube канала ми помогна да видя точно колко голям ми е проблема, защото се оказа, че аз въобще почти не мога да дишам, постоянно говоря и така, и си взимам въздух и когато обработвах, това много ме мъчеше, буквално много ме мъчеше. Говорих и по-носово, не знам сега дали не е носово, понеже аз просто не съм свикнала да се използвам носа, но се бях напълно отчаяла. Въпреки това, членувах в една група във Facebook, в ринопластика, и там доста често се споменаваше името на един доктор, Нихат Кая, чието резултати на мен много ми харесаха и видях, че е правил доста сложни ревизии. Така че имах така една идея за него, но не се бях решила до момента, в който не видях, че юни месец ще прави консултация в София и реших да се запиша. Точно тогава обаче заминахме за море. Аз казах на асистентката Мелис да ми напомни, когато имат друга консултация. И мисля, че на 9-10 септември доктора отново беше в София и аз отидах да се видиме. Консултацията, аз отидах с идеята, че той ще ми каже, че имам толкова голям проблем, всичко анатомично е толкова объркано, че няма как да се оправи, защото все пак за мен един от най-добрите специалисти в България ме е гледал. Той ме оперирал 2 пъти и аз така и не можах да продишам, така и се получаваха сраствания, аз имах проблем. И бях решила, че отивам, той ще ми каже, защото той връща пациенти, ще ми каже, ти не си, смисъл няма, може да се оправи визуално, обаче дишането, както си дишаш, така ще си дишаш. Сега ми е много смешно как съм си мислила, но наистина така си мислих и даже взех и майка ми, защото тя беше твърдо против аз да хода на трета операция, понеже първите две бяха катастрофални. В смисъл много зле изглеждах, много зле се чувствах, беше ужасно. И я взех с мен още веднъж така да ме разобеди, защото и на мен не ми се правеше операция. Но доктора беше много мил, много внимателен. Направиха ми и тогава фотошоп, да видя визуално как ще ми изглежда носа, разпитаме какво исках. Аз му обясних, че искам да дишам. И евентуално носа да ми е в центъра, защото преди носа не ми беше в центъра, вървеше на една страна, поне може да видите от предишните ми видеа. И това ми бяха изискванията. Той обаче ми направи фотошоп в профил, тук отстрани го виждате и каза, че по този начин може да ми изглежда носа и че за него е абсолютно задължително да се оперирам, защото от едната ноздра въобще не дишам. В смисъл там е самата преграда е по този начин. Как да ви го покажа, като все едно имате къщичка. Представете си, ето така са ви ноздрите, нали? На мен не са ми ето така. В смисъл от едната страна няма дупка. И оттам се прибрах. Операцията моята е по-сложна и съответно беше по-скъпа. Реших да попитам доктора. Това, което ми каза доктора, имайте предвид, че при добрите доктори, той освен козметичен хирург, на първо място си е уши, нос, гърло. В смисъл, доктор си е, не е само хирург. Миналата година или по-миналата, като гледах на други момичета в групата коментара, са започнали първоначалните операции, мисъл, не ревизия, първа операция от 2500 евро. Това, което той ми каза към октомври месец 2023 година, е, че между 3500 и 5000 евро са първоначалните операции, в смисъл когато ви е първа операция,
и над 5000 евро, в зависимост от колко сложен е случая, е ревизията. Моята беше над 5000 евро. Така, досещате се, много сложен. Много тежък случай бях, поне според мен. После доктора потвърди, че отвътре нещата са сложни. Но прибрах се вкъщи, говорих с моето семейство. Естествено, това не е сума, която всеки може да извади е така, хоп, дави, заминаваме. Но успяхме да съберем парите, заедно, наши приятели ни помогнаха и започнах да организирам пътуването. Мъжа ми щеше да дойде с мене, за него знам, че е поета храната и престоя в болницата един ден. Оговорихме коя дата ще е възможна и за нас, и за тях. И реших да резервирам Airbnb, за да не сме в хотел. Те препоръчват един хотел, който отдолу ще ви го напиша. Мисля конкретно този доктор. Но ние с Краси, просто той е 2 метра и нещо. Сме грамадни. Той е спортист, бивш. И щеше да му е много сконфузно и нервно според мен в една стая. Затова намерих едно Airbnb. Горе-долу добри отзиви, горе-долу близо до болницата. И го резервирах. Дойде датата на заминаване. Преди това направих много хубаво проучване, какво ще ми е необходимо и нещата, които мога да ви кажа, че задължително трябва да си вземете за Истанбул. Е на първо място възглавница, тези, които са за врата. Има много хубави в Юск, които са с memory пиана и на мен лично аз такава си взех и ми беше много удобно. Това е задължително. Хубаво е да си вземете от тези, които са лейкопласт, само че да е сензитив. Добре, че си го взех, оказа се много полезно. Нещо за смучене за гърлото, защото след операцията може да ви се наложи. Тампони, смисъл, просто за да не ходите никъде да пазарувате нищо, вземете си марлички, ватни дискове. Също така, задължително си вземете някакъв вид тоник и слънцезащитен крем, защото няма да може да си миете лицето. Хубаво е с някакъв вид тоник все пак да го минавате. Аз съм с мазна кожа и това за мен беше задължително. И слънцезащитен крем, защото от антибиотиците и след операцията кожата ще ви е много чувствителна и дори да не излизате навънка, слънчевите лъчи от прозореца могат да ви направят проблем. Бях чела, че е хубаво да си вземеш и клечки за уши. Аз си взех, макар че честно да ви кажа, тогава точно не ги използвах толкова много. Задължително лаптоп с филми или нещо така да имате, за да се развличате. Книга не знам доколко ще може да четете. Някои могат да четат. Аз имах проблем след операцията и не можех да чета. Ще ви разкажа и за това след малко. И мисля, че това са най-необходимите неща. Като отдолу в описанието ще ви направя един списък, по-наспокойно, ако съм забравила нещо, за да може да се подготвите по него. Всъщност, задължително според мен е да се присъедините към някои от групите, които са във Facebook. Ревизия. Има и още една, мисля, че безопасна красота. Аз не съм в нея. Ревизия. Ринопластика. Аз ще ви покажа групата и отгоре в търсачката си пишете, примерно, ключова дума, която ви вълнува и най-често това вече е било обсъждано, така че ще получите много информация. Пристигаме ние в Турция. Летището е огромно, като ви кажа, че аз била съм и на други големи летища, но там, където кацнахме и докато стигнем да минем през митниците, беше много ходене. Затова, ако се оплашите, че ходите много и не излизате, не се плашете, нормално е. И на майка ми казах и тя се беше притеснила, защото идва да ме види. Много ходене, ходите си, няма къде да отидете. Накрая ще минете граничен контрол и ще си излезнете. Аз исках да си взема интернет карта от летището, обаче там казаха някакви цени от рода на колко бяха 30 гигабайта, 90 лева, което на мен ми се стори много и знаех, че ще има по-ефтин вариант. Исках да използвам интернета на летището, за да си викна BitTaxi. Сваляте си приложението BitTaxi, ако ще ходите в Истанбул, защото беше много удобно и ние се движихме чрез него. Нямали сме никакви проблеми с таксиметровите шофьори. Таксиметър, като влезнем им казваме, топ 99, даже 100% от случаите мисля, че си беше включен таксиметър. Аз вече виждах къде се намира там на огледалото и даже не им казвах.
И по този начин си поръчахме такси и се движихме из града. Та опитах се си викна такси от летището, което в момента те го преместиха на новото летище и то е на майната си. Смисъл, много е далече от Истанбул и от каквото и да било. Но не ни се получи. Затова си взехме отпред от стоянката. Има там един човек, който вика таксита. Естествено, ще излезне по-скъпо. Взимате си винаги жълти таксита. Ако са сини или черни, ще са доста по-скъпи. Освен ако не сте повече хора. Добре да си взимате жълто такси. И платихме от летището до мястото на Airbnb-то. Мисля, че 60 лева за такси. Нещо 60-70 лева беше. Майка ми плати горе-долу за същото разстояние малко по-малко, но преди в Истанбул е било доста по-ефтино. В момента не бих казала, че е много ефтино. Отидахме, ние се свързах с момичето и друг път съм ползвала Airbnb. Даже имам и влог, в Гърция бяхме много доволни. И тя ни показва апартамента, който сега ще ви покажа. Нарочно взех апартамент с повече спални, защото решихме майка ми да дойде да ни види, хем да разгледа и Истанбул, след което да се пребера с сестра ми и нейния мъж, ще да дойде да ни взема с кола, за да налетя. Няма противопоказания от това да налетите. Аз лично си го реших. И сега виждате самия апартамент, който на първо четене беше добре. Обаче добре, че моя мъж е монк. И аз докато си снимам така, си се разхождам, нали? Той през това време почва да отваря всички шкафове, всичко да види дали е чисто и осъзнаваме, че апартаментът е под всякаква критика. В смисъл, подовете са изчистени. Обаче нищо друго не е. И примерно завивките са скъсани, възглавниците миришат нагадно, в урната има трохи нещо там, някой е ял. Горе по съдовете има като клеясало. На дивана има някакви петна, от което аз вече изпадам в някакъв шок, защото не стига ми притеснено за операцията. Забравих да кажа, че ние отидахме 2 дни по-рано, така че не на следващия, на последващия ден ще се оперирам. Часа е 8 нещо и ние нямаме къде да спим. Аз написах на момичето да се върне. Разказвам ви го толкова подробно, защото опитаха да ме измамат. И в същото време обаче писах на Airbnb за случая, изпратих снимки, всичко наснимах гадно и гнусно. Изпратих снимки. Момичето дойде с още някакъв господин, който ми обясни как нека да останеме. Те ще оправят всичко, толкова да оправиш, то вътре страшна мизерия, гносотия. Смисъл, не, то всичко е направено едва ли не с пари, обаче е мизерно и гнусно, което по-добре да е абсолютно чистичко и да е по-скромничко. Те ни казаха, че след 3 дена няма нужда да пишеме някакви такива неща. След 3 дена ще ни върнат парите. Обаче аз не вярвам. Аз си написах до Airbnb и директно си тръгнахме, като аз не знаех дали тези пари ще ни бъдат върнати. Просто беше толкова гнусно и ужасно, че трябваше да напуснеме. Да не говорим, че Краси беше прав, викат и не може. Те възглавници, тези неща и да сме си само двамата на почивка, ще си купим там 2 възглавници, ще се оправяме. Ти си след операция, то вътре страшна мизерия. Взимаме си такси. Включвам се да ми видите отчаяния глас. Здравейте! Нашето Airbnb се отказа пълен провал. Просто аз ще покажа снимки. В момента съм много изморена и затова така изглеждам. Но беше пократително мръсно и грустно. И добре, че е Краси, защото аз не ги забелязвам тези неща. Аз гледам пода и гледам, че е чисто и съм окей. Обаче добре, че той отвори, видя и не знам. Сега отиваме да си търсим хотел по нощите. И така, някой път. И затова трябва да сме готови. И намирам на картата някакво място, което пак е близо до болницата. Има много хотели. Отиваме, ние там спираме и гледам един голям хотел. Влизам. Вътре имаше много туристи, още не настанени, ама някакво такова много странно ориенталско усещане. И те ми казват, да, няма проблеми, 200 лева нощувката. Аз видях в интернет, че е 70 лева. Как 200 лева и си я досах. Викам, я си гледайте работата. Отидах в отсрещния хотел, където нощувката беше 140 лева. Пак ми дигнаха цената, защото после на другия ден видях, че пак е по-евтино, но викам както и да е. 140 лева. Хотела беше много хубав. Доволна съм от него. И тръгнахме с Краси да търсиме нещо да вечеряме. То стана 10 и нещо, от което намерихме както и да е там до една бензиностанция. Някакво тип кебаб, техните, където вътре за 400 човека. Шефа така ни привика, направиха ни някакво хапване. Яденето беше сравнително добре. Хапнахме, прибрахме си, аз просто исках да се прибера и бях вече толкова отчаяна от всичко, което се случва. Викам край, всичко замина край. На другия ден сутринта станахме на свежа глава.
Осъзнахме, че ние не сме за хотел, понеже аз живея на 13-ти етаж, затова много често чувате горе, като ви казвам. Не в тази сграда, на друга сграда, но в блок на 13-ти етаж, там е много тихо. Доколкото в хотела, постоянно някой отваря врати, затваря врати, аз подскачам и той краси подскача и нещо страшно, смисъл. Каквито сме и грамади, той като подскочи, аз едно земетресение се случва. Взехме решение, че не сме за хотел и няма как да изкараме 7-8 дена в хотел. Затова аз намерих друго Airbnb, вече с много добри рейтинги, на много хубаво място. И викам, карай, да рискуваме. Резервирах го, свързах се, там беше момче. Момчето ми обясни къде и какво е, що. И мога да ви го препоръчам. Имаме късмет, вече всичко е наред с Airbnb-то, новото. Сега ще ви го покажа. Просто сравнение с предишното. Аз съм без думи. Там, където бяхме, много се радвам, че послушах Краси, защото аз съм човек, който винаги е такъв, добре. Той вика, не дей злато, нали, да правиш компромис, все пак може и да ми ти е добре. Отделно все пак съм след операция ще бъда, но стига съм ви говорила, направо ви показвам. Аз ако ходя в Истанбул, задължително бих отишла пак там. Не е близо до центъра, обаче срещу него имаш мол. Имаш болница, което много успокояваше психически сестра ми, че срещу нас има болница. Ако стане нещо, нали, не дай си Боже, има болница. Долу аптеки, заведения, кафенета. Прекрасно място, така че дори ако си правите операцията, препоръчвам ви го. Където и да се намира клиниката, е горе-долу на 30-40 макс. Даже може и по-малко лева с такси. На вас ще ви се наложи да отидете един път, два пъти. Или 3 пъти. 2 пъти или 3 пъти, но горе-долу, ако сте двама, според мен ще ви е доста по-комфортно и цената няма да е много над тази на хотела. При мен не беше важно не да песта пари, а все пак да ми е комфортно, сравнително и смея да твърдя, че от тук нататък всичко беше много хубаво. Сега да погледна. Вечерта спрях, примерно вечерта си вечерях, спрях храненето и ми казаха, че в 11 часа трябва да съм в Ацибадем болницата. Като абсолютно без никакъв проблем стигнахме до там. Вече сме в фоето на болницата. Изглежда като 5-звезден хотел. Всичко си е както разказват. На мен малко почва да ми става притеснено, но за сега съм си спокойна. Очаквам асистентката на Михат Кая, която говори български език. Сега се свързах с нея без проблем. Впрочем, 11 часа. Казаха ми в 11 часа да бъда тук. И така. Приятно беше да има някой, който говори твой език. Аз говоря английски. Даже можете на страницата на доктора да видите, понеже им казах, че ще снимам видео, искам всичко да снимам. Те казаха, може ли тогава да викнем и нашето момче, което, нали, се грижи за социалните мрежи, за да те снима. И аз бях много щастлива, защото в момента имам много кадри. В болницата тя ме посрещна. Отидахме веднага да ми вземат изследвания. Взеха ми изследвания. Аз так забравих да кажа. Аз се разболях една седмица преди операцията и точно този ден. Значи, да, аз затова съм отчаяна, защото бях и болна, няма къде да спя там, като стана това с Airbnb-то. И не бях напълно възстановена. Бях писала преди това, четах по групите, че могат да ме оперират, нали, ако си болен, има инфекция. Не, но ако си вече почти оздравял, може. Но от притеснението ли, не знам, много ме стегна гърлото и тук даже леко така ме понаболваше. Викам край, викам, тогава пълна паника ударих. При мен никога не си лечи паниката. Викам край сега, значи ако не ме оперират, зле. Ама ако ме оперират и примерно то проблема е, че ако имат инфекция и ви вкарват тая тръбата, могат да я свалят надолу в дробовете и да стане много страшно. И се срещнах след като ми взеха кръв. Аз обясних на всички, че още не съм напълно здрава. Се срещнах с анестезиолога, който беше млад, ама такъв леко сърдит. Нали, така както и те нашите доктори, такъв леко дръпнат. И аз му викам, моля ви се, той ги превежда. Викам, ако не съм здрава и ако не трябва, няма да се оперирам. Не на всяка цена, не на всяка цена. Той нещо ми погледна на криво гърлото, вика леле. И аз вече това, като го чух, тотален шок. Но в крайна сметка каза, че няма проблеми да ме оперират. Каза, че няма проблеми, ама той ще види изследванията.
Да, това е за да обясна паниката ми по-натам. Как се развива вътрешната паника. Отвънка бях много спокойна. Външно никой няма да каже, че нещо ми има. Това ми е проблем на мене в живота, че не си изразявам емоциите. Така. След като ми взеха изследвания, тогава ми сложиха ябуката. Тук ще ми взеха кръв. Мога да ви кажа, че в България са ми поставили такъв абокат и болеше много повече. Тук сега няма да лъжа, беше леко неприятно, но дори не си изкривих физиономията в гримаса. Всички са много усмихнати. Другото, което разбрах е, че понеже аз споделих преди това, че искам да снимам целия престой за вас, доктора изпрати едно момче от неговия екип, който също да заснеме, понеже аз нямах нищо против. Така че ще имаме и от него някакви кадри. Това, което не знам дали има нужда да казваме, че всичко си плащам сама, нямам никакви намаления, спонсорства или нещо. И даже самото момче ми каза, че ще имам нещо като интервю на английски и там да споделя напълно искрено какво усещам, как се чувствам. Да, което е доста приятно. Ще имаме кадри, няма да разчитаме само на краси за наш оператор. Единственият плюс от това, че снимах, ето мога да ви кажа с ръка на сърце, цялото нещо и ме снимаха, е, че Али, асистента, който се занимава с социалните мрежи, ми уреди стаята да гледа към затворения комплекс, а не от другата страна. И от другата страна гледката пак беше хубава, но се оказа, че зад болницата, вие най-вероятно виждате, има затворен комплекс, където живеят повечето доктори, което е много готино. Там е с басейни, няколко басейна, много беше красиво, но нямаш право вътре да се разхождаш. Отидохме в стаята, там заснех някакво интервю да ме питат как ще се чувствам, нервна ли съм, не съм ли. Почаках малко, дойдоха сестрите, донесаха ми пижама. Де факто абсолютно нищо не трябваше да си нося, освен все пак моя си някаква пижамка с по-широко деколте или закопчаваща се. За после, нали, за да ми е по-комфортно, но те ми донесаха нощница, казаха ми, нали, да се съблека. Тук е момента да вмъкна най-вероятно, че проблем е, ако сте в цикъл първи и втори ден. Аз бях в 6-ти, смисъл на цялата тази болна история и нерви, аз съм и в цикъл. Така. И сложиха ми такива чорапи, които се слагат абсолютно на всички. Мисля, че те намаляват риска от тромбоза, без значение, нали, дали искате или не искате. Да знаете, те просто си се слагат, след това си остават за вас. Аз си ги пазя, не знам. Ако някой знае за какво се ползват или трябват ли или нещо може да се прави с тях, или полезни ли са за нещо, да ми напише. И така. И имах консултация с доктора. Бяхме долу в неговата стая. Току-що ми мина консултацията с доктора. Обясни ми, че по принцип той ще направи всичко, което може. Естествено, носът е жив орган. При ревизиите, особено това, което ми каза, е, че някой път там е по-сложно да се получи пълната симетрия и може с течението на времето да има лека асиметрия. Но, както ви казах, на мен ми е важно да дишам. Той каза, че с дишането не се очаква да има абсолютно никакви проблеми. И сега вече трябва да бързам и да се обличам. Злато, на тебе притеснено ли ти е? Малко. Да, нормално. За него ще най-кофти. Моята операция, понеже е ревизия и е по-сложна, ще е около 5 часа, 5 часа и половина. Иначе са около 4 средно, това, което разбрах. Да, ще ме видите скоро, вече е съвсем бинтована. И така. Консултираме какво искам. Аз му казах, че искам носа ми да е в центъра по възможност. Примерно аз имам много голяма асиметрия на лицето. Затова смятам, че съм добър гримьор, защото кой е по-крив от мене? Както виждате и в момента, нищо не ми е симетрично. Очи, вежди, всичко е наляво-надясно. И му казах, че искам носа да ми е в центъра. Той е в центъра в момента. И евентуално, нали, ако може профила така да е хубав. Имайте предвид, че в момента съм на 1 месец и имам много подувания. Няма това да е крайният резултат, но аз съм много щастлива и от този резултат. И също така, даже някои от вас са ми писали на предишните видеа, от предишните ринопластики и в България съм забелязала, че на много момичета е така. Ето тук имах едни като дупки от носа. Ето сега ми е подуто и пак не е чак такава дупка, каквато беше преди.
Така ще ми от тази страна, просто тук ми е по-подут, тук е по-работено. Но ето тук имах едни дупки, които не ми харесваха и помолих, нали, ако е възможно да се намалят. Доктора каза, че ще направи каквото може. Обясни ми, че ревизията е доста сложна и че той не може да ми обещае напълно идеален, перфектен, симетричен резултат и аз трябва да съм наясно с това, което точно така се прави. Според мен е редно тези неща да си се казват и аз си го знаех, отивайки натам, защото аз трябва, както се казва, да си платя цената на грешката, която съм допуснала при първия ми избор. Затова никога не бързайте с избора на доктор. Много е сложно, дайте си времето, това не са операции храст-раз, всички си правят нос и аз отивам да си направя, защото въпреки аз и преди това правих проучвания, това ще ви разказвам за миналите ми операции. След това последствията са огромни. Дойдоха две момче и момиче много младички, заедно с Гюл. Взеха ме от стаята, директно с леглото, тупо по коридора, асансьора, свалиха ме долу. И вече почти сме пред някакъв коридор. Аз лежа и ми е много странно, защото лежа, нали, Гюл е до мене, говори български, обаче чувам, че близо отзад и почва да се кара с някакъв човек. Не да се кара, ама той говори на висок глас. И аз сега вече в моята глава викам, това е анестезиолога. Той е казал, че не мога да му оперират, обаче те искат да му оперират. Значи край сега, аз сега няма да се събуда. Или ако се събуда, аз нещо ще обърка. Главата ми е така. В този момент се връща Гюл. И аз я питам, всичко наред ли е? Всичко наред? Смисъл, може ли да се... Тя вика, да, няма проблем. И влизаме за тая врата. И аз виждам, че това е просто някакъв коридор и тя просто може да си е говорила с някакъв друг доктор. Мисъл, не е бил въобще анестезиолога и на мила главата си е направила филмите, колкото и да съм сериозна и спокойна и да знам какво ми предстои. Щом аз се филмирах. Да знаете, бъдете спокойни. Отидахме в операционната, която беше доста приятна. Преместиха ме, казаха, че ще ми включат една системка така да се отпусна и да не се притеснявам, ако почне да ми се замъглява зрението. Аз помня, че в някакъв момент видях, значи вече откакто ми пуснаха тази системка и света стана един много хубав. Мисля, че видях доктора и след това вече са ме приспали, но откакто така почна да ми става леко така, заспах. Не е имало броене, както е в България. Всичко се случи много леко и естествено. Бях убедена, че ще се събуди от ваденето на тръбата. В България 2 пъти, преди че втория път им казах, моля да ми извадите тая тръба, която тук се вкарва, за да можеш да дишаш по време на операцията. Може ли да ми извадите преди да ме събудите в България? Те ми казаха, може. И ме извадиха, ти се будиш с някакво вадене, тук ти минава нещо по гърлото, гадно, гнусно и ужасно. Едно се давиш. Тук се събудих без тръба и бях в едно такова състояние, където ти едно лекичко хубаво и само чувам Гюл. Мила, мила, дишай. Дишай, мила, мила, дишай. И въобще не исках да го помня, че въобще не исках да се връщам. Но се събудих. Има някои момичета, които чувстват много добре, има които се чувстват много зле. На мен ми беше странно, в смисъл първо, че не исках да се връщам от там, където съм отишла. Второ, че имах леко напрежение на главата, така би го описала. Ми беше малко студено. Знам, че някои момичета има много студено. На мен беше малко студено и даже си викам, много съм добре, много съм добре. Това си го помня. Аз помня как си викам, много съм добре, много съм добре. Бях казала накрая си, като влезнам в стаята, понеже на миналите операции много бълнувах и говорех някакви глупости, задължително да ме снима, за да е смешно. Обаче свикаме, много съм добре, сега краси няма какво да снима. Отидах си в стаята, нали, смисъл, там си полегнах, беше ми... Обаче тогава си мисля, че съм топ. Сега осъзнам, че ми бил малко замаяно. Докторът дойде, каза, че за операцията е успешна, че е била доста сложна, че не иска да коментира работата на другия хирург. Така прави, така. Много зле. Това, което мога да кажа, че имах тръбички и леко дишах през носа. Де факто, аз след операцията веднага дишах през носа по-добре, отколкото преди операцията. Бях и с тръбички, постоянно се стичаше нещо, ето като те обвързват с едно тампонче. Ето да ме видите, минаха 3 часа от операцията. Сега ми казаха, че мога да си пина малко водичка. Иначе имам още леко изтръпване в носа. Пак казвам се, вече е доста по-леко. Чувствам се добре. Много ме добро впечатление ми направи, че са ми сплели косата. Една секунда. Ето вижте как са ми сплели косата, за да... аз съм посиняла вече малко.
за да не ми се заплете. И другото, което трябва да кажа да не забравя, е, че когато ви подготвят за операция, ви връзват с едни колани. Ако не сте били до сега болнобойка, не се плашете. Това е и за ваша безопасност, и за тяхна. Не дай си Боже, ако нещо се усложни, да могат, нали, да ви помогнат по най-бързия начин, а не да почне цялото да се мята. Но това почти никога не се случва, но да не се ошашкате, ако почнат да ви връзват. И така. Както виждате, имаме включвания на живо от момента. И аз сега, като гледам клипчета, гледам как погледа ми, той краси вика: ти дойде и гледаше много странно. А малко, нали, е зашаматен, замаян. Донесаха ми веднага лед да си слагам на очите. Знаех, че е много важно постоянно да си искам лед и затова колкото пъти да влезем сестрата, аз си казвах лед. Ми се слагат едни такива като две топчици така и 30 минути трябва да стоиш с тях. Ние с Краси си намерихме някакъв руски комедиен канал и двамата говориме руски и разбираме, гледахме си телевизия много време. Сега слизаха ми някакви секрети. Помня, че някакви много гадни неща излезнаха от мене, затова е хубаво да си вземете там салфетки, мокри кърпички, да имате в операцията с вас. Сламки е много хубаво да имате или такова шише, което е със сламка. Аз последствие такова използвах. Първата нощ е най-тежка, макар че тогава не ми беше тежко, просто на такова в просъница. Смисъл така, заспиваш, будиш се, постоянно идва сестрата да ти сменя леда, да ти слага система, храната дойде. Време е за хапване, донесаха ми супичка, така ми изглежда, бисквитки, това още не знам какво е, и конфитюр от череши, чай. И нощта мина, сутринта си закусих. Добро утро! Аз очаквах да съм много по-подута. Сега съм първата сутрин. Както виждате, че тук съм почнала леко да посинявам, почервенявам, но той доктора ме предупреди. Ето това е закуската. Това, което мога да ви кажа, е задължително да си вземете. Мисля, аз не съм ви питала, защото с Краси имахме нещо, което да ви е удобно да ви седи сламката. Тази сламка си е моя от Пепко. После ще ви ги покажа. Това шишенце, което ни беше от хотела, се оказа идеално за пиене на вода. Горе-долу на 2-3 часа през нощта идваше сестрата да ми слага нова система или примерно да ми сменя марлята. Правихме промивки през носа. И така, аз много се радвам, че не съм подута. Знам, че по принцип на третия ден е най-силното подуване, но вие не знаете след предишните ринопластики как изглеждах. Просто аз не изглеждах като човек. Няма да говорим за миналото. И сега чакам да ме... Ще видим кога не искат да ми изпишат. И също мама ще дойде да ме види. Така, кой да обича да идва мама. Да. Бях много леко, вие сами виждате синя пуденото око, дойде доктора. Здрасти, как сте? Добре сте, всичко наред ли? Здравейте! Вие къде бяхте? Нямаше ватра. Тя не съм така ли? Здравей! Как си? Hello. Hello. How are you? Наред ли? Very Всичко? good, yes. Супер. Мама сълмак седи в шивана. Имаш ли някакви въпроси към доктора? Само секунди сега да се Добре, помисли си, да. Мисля, че не. Bayağı iyi görünüyor. Добре изглежда, вика. Bulantısı falan var mı? Имаш ли нещо, гади ли ти се? Не, Süper. Добре. Artık kesinlikle yatmasını istemiyoruz. Kalksın, yürüsün, otursun, televizyon izlesin. Uykusu yorgun hissederse yatabilir. Да. По принцип, вика, ние предпочитаме постоянно да лежиш, да се разхождаш, нали? Ако си се приуморила, тогава можеш да легнеш да се починиш. Не разбрах да се разхождам или да... Не предпочитаме да лежиш постоянно, добре, да се да, разхождаш. Да се движиш. Само ако се чувстваш леко приуморена, тогава. Заедно с Гюл и Али. Даже Али много ми помогна. Той веднага ми изпрати снимки от преди и след. Аз не осъзнавам колко ми бил крив носа преди. В смисъл, осъзнах го, когато Краси ме снима точно преди операцията. Аз викам, ти така ли се ожени за мен? Защото аз никога не съм си виждала носа в профил. Аз си бях свикнала с носа в анфас, нали, от клипчетата и честно да ви кажа, носа не е най-важното нещо. Аз се ожених и с такъв нос, така че... Наистина, в смисъл, има много по-важни неща от това как ти изглежда носа и освен ако не е някакъв много трагичен случай, аз не бих предприела, примерно за някаква малка гърбичка, да си правя такъв тип операция, не бих го препоръчала, защото
крие много рискови опасности. И доктора ме там прегледа, дадаха ми лекарства, една турба с лекарства и ни изписаха. Върнахме си се в апартаментчето. Майка ми дойде същия ден. При мен цялото семейство се изреди, защото просто предишните ми 2 възстановявания бяха толкова тежки, че всички бяха подготвени. Аз съм много зле. А всъщност аз бях много добре. Доктора даже ми каза, че препоръчва да се разхождам, а да не стоя, да не лежа, защото ще ми е по-лошо. Нали, съответно, не да се разхождам и да припадна, но да си разхождаме. И ние, айде, на първия ден си останахме, защото се прибрахме към 3-4 часа в апартамента. Така, като се прибрахме в апартамента, трябваше на всеки 2 часа да си промивам носа, да си изпръсквам различни спрейчета 10 пъти на ден. Плюс там, нали, да си пия лекарствата, да спа възможност по-високо, което аз си спазвах. В апартамента беше много хубаво, че имаше стая с 2 отделни легла и там си спяхме с Краси, просто защото хем той да не се притеснява, хем аз да не го бутам. Аз си гледах някой път по нощите, като се разсъня, и сериали. С тръбичките, какво да кажем, не е напълно комфортно, но е в 100 пъти по-добре, отколкото с тези тампони, които в България ни слагат в носа. И още на втория ден излезнахме да се разходиме. Здравейте! Ние сме в Olyvium Outlet, който не препоръчвам. Единственото хубаво нещо тук е магазина на Nike. Другите неща не си заслужават. Мисля, нищо особено и според мен има много по-хубави, а иначе така изглеждам втори ден от ридопластиката. Мисля, че съм доста добре, даже сега като се гледам на камерата изглеждам по-страшно. Иначе съм си топ. Привет, привет! Трети ден след операцията. Днес съм на контролен преглед. В този начин изглеждам. Току-що съм станала. Сега ще мина малко след. Чисто и така да си се поразсъня. Иначе нямам много голям отток. Имам лек, но аз някой път и без да операция си имам отток. Така че смятам, че възстановяването е супер. За което спомага многото пиене на вода, разходките и хапването. Същото, което мога да кажа, че тампона не го сменям толкова често, спа по-спокойно, усещам си самия нос доста по-стабилен, така да се каже. Тези неприятните усещания, когато като се запуши носа и набъбне самата лигавица, вече са доста по-редки. Най-често промивките помагат. Или просто аз вече свикнах да съм така. Това, което мога да кажа е, че на мен лично това възстановяване не ми е тежко, защото аз преди това постоянно боледувах. И когато бях болна, се чувствах много по-зле от сега, доколкото сега съм все едно болна, но все пак мога да дишам през носа и не ме боли главата. Сега съм на консултация при доктора. Трети ден от операцията. Както виждате, почти не съм подута, само тук има малко синичко, даже си сложих леко спирал. И по принцип трети или четвърти ден се махат тръбичките, но при мен, понеже операцията беше по-сложна, ми казаха, че ще ми ги махнат чак на 7-я ден, преди заминаването. Така че, или също 6-я. Понеделник беше операцията, в неделя ще ми махнат тръбичките и сега не знам какво ще ми правят, така че ще видим. След което дойдоха сестра ми и мъжа и с тях си играхме карти. Като цяло, аз това там възстановяване ми беше като почивка. Смисъл, много хубаво си изкарах. Имах си болко безболяващи, които, честно да ви кажа, имах някакъв дискомфорт. Лек дискомфорт, някой път леко и главата, ама много лек дискомфорт, ама реших да си ги пия. Викам, айде сега, за какво трябва да се мъча, защото аз съм от хората, които търпи на болка. За какво трябва да се мъча, да ми е лошо? Пиех си болко успокояващите и доктора каза, че по принцип тези тръбичките се махат на 3-4 ден. Обаче, понеже на мен операцията ми е по-сложна и вътре всичко беше доста по-сраснало, каза, че на мен ще ми ги махна на 7-я ден, от което някъде на 4-я ден забелязах, че почва в далечината да ми се размазват надписите. Веднага писах, нали, на асистентката, тя пита доктора, той ми каза да си взема увлажняващи капки, които аз не си взех, защото той каза, че може да от тръбичките, защото ето тук стигат и може би притискат нещо. Аз не си взех увлажняващите капки, защото реших, че ще ми мине. Нали? Даже не мога да ви обясня защо не си ги взех. Добре, че си бях взела такова сензитив лейкопласт, защото от залепването и отлепването
на този медицинския, ето тук беше почервеняла кожата и изглеждаше все едно, вече ще стане кафява. В смисъл като на белех. Някой път много повърхностните рани много трудно зарастват и веднага си намерих цикапласт на Ла Рош-Посей, за да може тук да ми успокоява кожата. Така че нямаше драма. Нямах много вкус и мирис по време на възстановяването. И проблема беше, че храната беше много вкусна. Аз усещах, че е вкусна, ама така лекичко и не можах да се насладя напълно на кухнята. Иначе си взехме, това за мен е задължително, като в Турция, трябва да си вземете турска закуска. Опитахме, много ми харесаха пълнените миди, които само веднъж си ги взехме. Тяхната традиционна кухня уникална. Отидахме до Капала чарши и честно да ви кажа, аз много се разочаровах, защото първо, че цените бяха много високи. Примерно чантите, където примерно в София са типо 100-200 лева разни, нали, там медтета. Там ми искаха 200, 300, 400, 200 евро ми казват. Викам, вие нормални ли сте? В Мароко е много по-хубаво да си пазаруваш. После пазарът. Там нещо, може би, защото е края на сезона или не знам, много не искаха да се пазарат или по-скоро те карат, едно се чувстват виновен и почват да ти се карат. В смисъл, което мен ми беше много смешно, защото имаше един, където много ми се развика за една блуза, защото викам, тази блуза струва 30 лева. В смисъл няма, аз мога да си я купя честен дило за 40. За какво на тебе да ти давам 70? И той, ама ти, защото ефтино кати нещо ми викам, човек, аз не ми е на 100%, аз имам дрехи. Не хода гола, че да ми е задължително да ти купувам нещата. И ти не е задължително да ми ги продаваш. Това е пазарна икономика, свободен пазар. В апартамента единствено нямаше сешуар и аз си купих и сега съжалявам, защото на 5-я ден, на 6-я ден отидах с Краси, намерихме, просто защото нямаше как Краси да ме измие. И намерихме един салон и ми взеха, значи момчето ме изми, изсуши, направи ми сешуар и накрая ми казва 100 лири. Нали, мисля, че лира беше. Турска лира. Което са 7 лева и нещо. Аз му оставих 15 лева. И той беше много учуден. Не искаше да ми ги взима. Викам, дръж. Как? Много хубав сешуар. Така че задължително отидете си много. Всичко е. Храната не е ефтина. Горе оцените се като в София. Дори в магазина, примерно боб леща е ефтино, ама всичко останало, което, примерно, вносни милка, шоколад или това са си на цените, като в България, даже някои неща смеят да твърдят, че са по-скъпи. В ресторантите, в заведенията горе-долу си е като в София. Не бих казал, смисъл, порциите са между 10 и 20 лева. Даже има места и в центъра, нали, с малко по-нагоре. Така че, да, взех си оттам гримове, които скоро ще ви покажа. И дойде 7-я ден. Оказа се, че когато се разбирах и оговарях момента ми на тръгване, Мелис ми напише, че в неделя ще мога да си тръгна. И аз си организирах всичко за неделя. Обаче доктора ми каза да дойда в понеделник. И аз им, нали, обясних им, че все пак, не че беше проблем още един ден да остана, ама малко глупаво и те без да, в смисъл, почти нямаше диалог или нещо и казаха спокойно ще дойдем в неделя и само заради мене, да не ми объркат плановете, защото реално грешката си е тяхна, целият екип дойде в неделя, което на мен ми беше изключително приятно, в смисъл, как да не се почувстваш специален? Аз се почувствах много специална. На втория преглед, как да кажа, понеже не ми имаха тръбичките, само проми и леко тук освободи, тук ми дръпаше, малко беше неприятно, все едно някой така те ботка нещо ти ръчка и реално 7-я ден беше най-страшното, когато ти махат тези тръбичките. Те са вид тампони, които са като тръбички и реално ще ти махнат, нали, отгоре и лункетата. И аз бях, първо да кажа, значи, хем беше развълнувано, хем малко страшно, знаех, че ще боли. Но това, което мога да кажа е, че когато онлайн ви махате тази част отгоре, те така правят и я махат. Ама това е лъжа. Мисля, не беше болезнено, но беше леко неприятно, като я махат. Чисто отлепен от кожата, нищо особено, в смисъл нямаше нищо, от което да ви е страх, повярвайте ми. Или нещо да ви притеснява. Просто мен това ми беше забавно, защото си беше така, ще отворя. Мисля, ще го махнат. А то всъщност си беше така с една шпатулка, така стабилно си махане. И след което беше махането на ръпичките, което в България беше хръс. Айде да заминаваме. В смисъл нищо ти няма. Там,
Първо, че ми ги махна, беше леко неприятно, не беше болка за умиране. Мисъл, даже не мога да кажа, че беше болка. Наистина. С ръка на сърцето. Беше неприятно и след което имах едни 10 минути, в които този човек почистваше. С едно като прахосмокачка тънка. Ми бъркаше до тук сигурно стигна. Имаше камера. Тя сестра ми беше там, тя снимаше. Да види тя каква проходимост има на целия нос. Всичко изчистим. Чуш, че ми бракна до синусите, но не беше болезнено по никакъв начин. Но сеща се едно някакво перце или нещо имаш вътре. Нямаше абсолютно никаква болка. И дойде момента, в който да си видя носа. Когато гледате махането на лунгетата, значи моя нос ще видим как изглежда след около 1,5-2 години. Айде след 6-я месец ще го видим 60-70% крайния му резултат. Той от операцията колко се променява. Но да, аз, когато си поех първия път въздух, на мен ми стана лошо. Значи на мене 2 дена от махането на тръбичките ми ставаше лошо, като си поема дълбоко въздух. До толкова не съм могла да дишам и ми беше доста, даже мога да кажа, леко некомфортно с толкова много въздух. Ставаше ми се едно, когато има много кислород и леко така почваш да се замайваш. И когато си видях носа, значи винаги носовете ето в тази част са много подути. Така, в тази част са много подути. Това да не ви плаши, всички малко в този момент изглеждаме като ситленивеца. Или тази там неговата приятелка. Обаче, като си видях носа, че е в центъра и че дишам, бях много щастлива. Затова прегърнах и доктора. Много им благодарих. След което имах леко интервю. Може да го гледате. Значи, моят английски е покъртителен. Добре, че може да се личи как английският ми е много по-зле преди операцията, защото просто ми беше много страх и паника, доколкото вече накрая, що годе, адекватно се изразих. Направиха ми леко интервю, залепиха ми лепенките и това, което много ме зарадва е, че доктора ми каза, вика, не се притеснявай, каквото и да се случи от тук нататък, ние сме зад гърба ти, не е сега излиш от кабинета и чао, довиждане, повече не се интересуваме от тебе. Каквото и да ти се случи, можеш да ни пишеш, ние винаги сме тук за теб. Което искам да ви кажа, че в България не знам, аз имам други спомени ужасни, но много ме успокои и ми се наложи да пиша на доктора. Даже днеска ми е последен ден на антибиотик, защото направих инфекция разболях се и направих синузит, което инфектира носа, но за това също мисля да ви разкажа в другото видео. Мога да кажа това, което ви интересува, не е вина на доктора. Инфекция след операция може да се получи и само за това, и само поради факта, че не ви е добър имунитета. В смисъл, аз съм от хората, които много поледуват и според мен след операцията е хубаво някакви витаминки, нещо да взимате, които аз сега започнах, защото аз преди си мислех, че инфекция се получава, когато хирурга не си е свършил работата. Има и такива случаи. Но всъщност може да получиш инфекция след 1 година, дори след 1 година от операцията, просто защото в момента това е най-слабата част в тялото и първо там удря. Свързах се с доктора, абсолютно без никакъв проблем, още веднага, когато се усъмних, че нещо не е наред, защото носа ми се беше подул супер много и имах лек секрет, жълтеникъв. Веднага ми изписаха антибиотик, успокоиха ме, говорих с тях, ходих и при личната ми лекарка, за да ми изпише антибиотик, защото в България вече знаете, че е невъзможно. Тя прегледа носа, тя понеже знае за всички мои мъки, вика, браво, миле, вика, много добре се е получило, имаш просто като погледнеш, дупките са идеални. Аз съм много доволна и с крайния резултат. Може да го видите. Естествено, той доста ще се променя, но за мен е толкова добре, че дишам. Мисля, че искам да ви кажа с ръка на сърцето. Дори да беше леко крив или нещо, значи самия факт, че дишам, аз съм хипер щастлива. Много съм доволна. Чувствам се спокойно. За мен доктор Нихат Кая, ще го препоръчвам абсолютно на всички. Най-вече заради професионализма и човешкото отношение. Просто аз знам, че ето сега звъня или пиша и те до 2 часа ще ми отговорят, ще ми помогнат.
Той си идва на няколко месеца в България, каза да идвам да се виждаме, да ме вижда и той какво и как се случва, защото това все пак е жив орган и нещата някой път, примерно, може и аз, примерно, ако трябва да спиш, нали, повече време прав, дадаха ми ретейнъри, ни такива гумено, което си го слагам вечер в носа. Ще бъда с него 2 месеца. Аз даже мисля да си го държа малко повече и мисля, че бях доста изчерпателна. Клипчето се получи много дълго. Напишете ми отдолу в коментари въпроси. Може на нещо да не съм отговорила. Просто събрах толкова много информация и преживявания в едно. Мисля, че ви помогнах. В смисъл. Стараех се да бъда максимално изчерпателна, без да се отклонява много. Но освен операцията, според мен и цялото преживяване е важно, защото когато някой път може да се наложи да пътувате сами и на мен би ми било интересно всичко да разбера. Кой къде е бил, какво е ял, всичко. Да, това е от мен. Надявам се да съм ви била полезна и целувки от мен. Ще се видим в следващите видеа. Чао!